На 30 км северно от Варна, скътан в широк и красив залив, се намира град Балчик. За пътешественика, който пръв път посещава това крайбрежно градче, Балчик представя незабравима гледка със своите бели тераси и зелени градини. Този слънчев град ще се развие като пристанищен и курортен център, защото има условия за това. С плажа на Балчик може да се мери само Несебърския плаж, съчетал в себе си идеално ситния пясък и южно слънчево изложение. След като се остави достатъчно количество говежди кожи за цървули на селското население, останалата част от кожите се преработва в гьол. От суровата кожа до изпечения гьом за подметки се изминава дълъг път на механическа и химическа обработка, която трае няколко месеци. Ставенето на кожите става чрез стабилни вещества в нарочни басейни. След като кожата е киснала в продължение на месеци, започва обработката с ръка. Най-сетне се стига до специалния валяк, който изсушава кожата и придава лъскавината и твърдостта на фабричния гьол. Учениците на школата за запасни офицери посетиха Перник и бяха разведени да разгледат мината. В шахтата Света Анна младите школници се запознават с тежкия труд на миньор. Краят на галерията свършва с въглищния пласт. Така се копае черното злато. Същия ден школниците уредиха състезания с местните спортисти. В плуването се постави нов български рекорд на 200 метра гръдно от школника Иван Тодоров. Плуването, така и в атлетиката, школниците се показаха по-добри и спечелиха с резултат 116 на 74 точки. Гостуващите в София около 200 българчета от Солун посетиха село Бояна, посрещнати сърдечно и топло. Към прочутата Боянска черква и гроба на царица Елеонора. Почит към паметта на първата българска царица. Солунските българчета живеят с чувствата и копнежите на своите братчета от старите предели на България. Всяка година в Добрич местните конни части уреждат големи конни състезания, в които взимат участие коне от местна подобрена раса. Под вещото ръководство на своя ездач, българският кон е еднакво добър както в спортни, така и в бойни упражнения.
Едно преминаване препятствията без грешка. Програмата е предвидена и така наречената джигитовка, в която е показано умението и смелостта на българския ездач. Победителите. В равна Добруджа жътвата е в разгара си. Безкрайни и златни ниви с натежали клас на жътва. Тук сърпът не би могъл да надвие, затова жътвата става с машини, жатварки с снопоразвачки. От нивата снопите веднага се превозват до Хармана, гдето ги чака варшитба. На някои места в Добруджа е запазен още стария начин на варшитба, с коне и дикани. Водата в Добруджа се крие дълбоко в земните недра и се вади от дълбоки кладенци. От новото брашно е измесен нов вкусен добруджански хляб. Председателят господин професор Филов предприе пътуване из Добруджа, за да се запознае с нуждите и грижите на добруджанския българин. Навсякъде населението устройва сърдечно посрещане на първия си министър. За нуждите на населението министър-председателя се осведомява направо от народ. Добруджанска пшеница, която Бог са щедри шъпи и сипа тази година. Господин министър-председателя произнася слово пред гражданите на Добрич. В София пристигна като гост на младежката организация Бранник, ръководителят на усташката хърватска младеж господин професор Иван Оршанич, посрещнат най-тържествено от браннически ръководители и бранници. След официалните посещения господин професор Оршанич се покланя пред паметта на героите от войните за обединението на България. Преглед на почетната рота. За да се запознае с живота на бранник, водачът на хърватската младеж посещава един браннически стан. Господин професор Оршанич се интересува от всичко, което засяга вътрешния ред на нашата младежка организация. Едно орле, бъдещ бранник, приветства високия гост. Господин професор Оршанич посещава и стана за браннически ръководители. Тук е и моторизираната дружина на бранник. Скъпите гости, младите бранници показват колко са напреднали в моторното изкуство.